Здравейте на всички и добре дошли в чисто новия ми клип, в който отново ще разцъкам играта Swamp Attack и в днешния клип ще изиграя 16 и 17 и 18 левел от епизод 2 и нека да дам старт на 16 левел. И той се казва Just Getting Started. Вече започват да ме нападат пирани, вижте, но аз ще се справя с тях. Обаче ги подкрепят комарите, така че няма да е толкова лесно, колкото си мислех. И вижте, даже ми нанесоха малко демидж на къщата. Обаче успях да се справя с тях. Вече идват и таралежите. Вижте, те са камикадзета. Имат закачени бомби по телата. И когато докоснат къщата, се взривяват. Но обаче сега ще им хвърля една батерия, за да умрат много по-бързо. И както видяхте, отново ме нападнаха пирани, обаче те умряха от батерията. Айде да убия и последния таралеж. Я вие сега какви същества ще ме атакуват. Отново има крокодили. Тях ще ги избия най-бързо. Те, вижте колко са крехки. Те умират само от един патрон. И вече стигнах до средата на левела, както виждате. Тази пирания не можах да я оцеля. Обаче сега успях да я убия. Идват още пирани. Това не е краят. Така, отново идва поредната армия от крокодили. Играта ми даде от това оръжие. Не знам как се нарича, няма значение. Вие сега какви същества идват. Пак ли крокодили? Няма ли да идва нещо по-различно? И вижте тези колко бързо ги убих. Отново идват пирани. Всъщност, не, мислех, че е само една, но дойде и още една. Те идват една по една всъщност, вижте. Вижте колко голяма армия от комари. Трябва да ги убия незабавно, защото те също нанасят доста демидж на къщата. Това е хора. Само да убия и този крокодил. И преминавам към 17 левел. И вече мога да дам старт на 17 левел. Къде беше? Ето. За малко щях да го подмина. И както виждате, той се казва Ядосания бобър. Тук мисля, че отново щеше да ме атакува онзи гигантски бобър, дето беше бос в първия епизод. Но първо трябва да убие тези ракуни. Хора. Те умираха доста бързо. Вие сега кой ще дойде? Дали ще дойде този бобър? Не, в момента идват само пирани. Хора, ето го идва, вижте, подава се гигантската резачка оттам. Но сега ще си приготвя ето това оръжие да му нанеса демидж. Хора, вижте колко демидж му нанесох с това оръжие. Но трябва да използвам и ето тези батерии и хладилници, защото вижте на колко много живота. Даже мисля да хвърля и другата батерия. Те ще му нанесат доста щети. Вижте, даже вече му отнеха половината от живота. Даже не половината, а повече от живота. Няма да успее да стигне до къщата. Само да си заредя патроните до край и вече мога да го стрелям. Само да взема ето тези монети. Хора, остава още малко докато умре. Хора, убих го и сега е ред на последната част от този левел. Хора, идва още един бобър, ужас. Добре, играта ми даде от това оръжие, от зеленото. Сега ще успея да му нанеса демидж. Хора, вижте колко бързо му пада демиджа. Но се чудя дали да използвам един от хладилниците. За сега няма да ползвам. Когато се приближи достатъчно близо, може да използвам един хладилник. Но за сега нека си презаредя патроните до край. Всъщност то е последното същество за този левел. И ще премина към 18 левел, където ще се бия срещу гигантския комар. Хора, не ми е нужен хладилник, ето аз вече го убих. I can smell the boss coming. И е време за последния левел за този клип.
Само отново да преместя играта на там. И е време да изиграя 18 левел, който, както виждате, се казва Mosquito Queen, кралицата на комарите. И сега вия дали ще убия. И тук ще си използвам хладилниците, за да я забавя. Не беше нужно да ми дава кръв, но играта си знае. Нека се насъберат повече комари, да не си хъбят патроните чак толкова. Окей, убих 2 комара наведнъж. Айде, и сега и тези... Не, този успя да се измъкне, видяхте ли? Но му нанесох малко демидж с този патрон. Идват още, маля, вижте, има цял рояк комари. И сега вече трябва да дойде... ето я, кралицата на комарите. Вече е време да я унищожа. Обаче видяхте на къде се издигна. Тук хора, като натисна, не може да стреля. Айде, спусни се, ма. Не, още няма да си използвам хладилника. Айде, ето сега е момента. Даже мисля да я стрелям ето тук от хоботчето, откъдето стреля. Даже сега ще си хвърля и втория хладилник, за да не може отново да литне нагоре. Окей, хора, вижте как свалям от кръвта. Даже сега ще си използвам и последния хладилник. Само да си презаредя патроните до край. Окей, сега вече мога да я стрелям. Така, обаче колко ли остава докато и отнема половината живот. Хора, вижте колко много остава докато я убия. И нямам никакви муниции. Не мога да й нанасям демидж с друго оръжие, само с помпата. Я да взема това патенце. Хайде, спусни се надолу, така. Окей, хора, започвам да й нанасям доста демидж. Но отново ще си изчакам патроните да се заредят до край. Това пате не успях да го взема обаче. Окей, хора, кръвта й вече е по-малко от половината, което е добре. Всеки момент ще я убия. Това пате няма да го взимам този път, ще стрелям само по това гигантско насекомо, няма да взимам тези патета. Хайде, ела насам да те убия. Вижте, стомаха и как се разкъса. Играта ми даде нещо. Я вия дали ще успея. Добре, хора, взривих тубата с бензин във въздуха и вижте, гигантския комар се запали. Това беше много добър ход. И е почти мъртва, както виждате. Не остава много докато умре. Да, вижте, хора, на колко малко кръв е. Само да презаредя и тези патрони и мисля, че вече ще успея да я убия. И тя трябва да се спусне тук надолу. Окей, хора, убиха и видяхте ли как се изстреля надалеч. И това беше, минах и този левел и ще спирам клипа до тук. Надявам се да ви изкефил. Ако е така, харесайте го и се абонирайте.